Ей, най-накрая да ме закараш в един хубав апартамент, бедняк. Колко време ще чакам, ти лут ли си? О, ма аз искам да видя какъв ти е бюджет, какъв бюджет е, маняк, екаре, плащам, гледай, плащам, айде, казай колко пари е този апартамент. Господин Татев, моля да се успокоите. Това е апартамента за боса на Кечука. 2 спални, много добре направени. Целият апартамент е изцяло дизайнерски, по дизайнерски проект. Има 2 тераси, кухнята е топ, банята е топ, 100 квадрата и цената е 293 000 евро. Направо пръска, казвай направо да подписаме документите. Добре. Тия пари не са истински. Ако твоите пари са истински и този апартамент наистина ти харесва, офертата за него е съвсем реална, така че свържи се с мен на посочения телефон.